Над 450 фирми от хранителната индустрия се събират от 8 до 11 ноември в столицата. Един от най-големите международни форуми ще събере на едно място представители на водещи компании, които всеки ден работят за развитие на икономиката. Бизнес-делегации от чужбина ще представят своите платформи и ще търсят потенциални партньори. Участници от цял свят, стотици щандове, състезания и делови контакти. Това е атмосферата на най-големите изложения в хранително-вкусовия бранш и ресторантьорски бизнес. В 6 изложбени зали си дават среща професионалистите, за да покажат най-доброто, да предложат качествени продукти и услуги на посетители и бъдещи бизнес партньори. Добрият бизнес климат в страната ни е отражение на интереса на компаниите да показват новостите. Насякъде се наблюдава едно оживление и засилен интерес тази година. Имаме над 4 месеца, където капацитета, работиме с пълен капацитет на товарване на залите и няма изложение, което реално да върви в негативна посока. Нормално е магнита на най-силните изложения да привличат и най-много интерес допълнителен, какъвто и случая с храните или мебелните изложения, защото има едни стабилни основи и платформа и всеки иска да дойде и да стане част от него. Инвестициите, които се правят, тъй като много от фирмите, които последните години дойдоха или разшириха своето участие, са с машини и машини за производство и преработка на храни. А съответно фирмите с машини имат нужда от по-големи площи, за да изложат своите машини. Бизнеса в момента и по европейски проекти, и със собствени средства се обновлява технологично. И оттам идва големия интерес, нали? Защото фирмите с машини им трябва голяма площ. Те не идват по време на криза, идваха с малка машина и с брошури или информационни материали. А сега имаме цели поточни линии реално, където може да се наблюдава как би вървял един производствен процес. Добрата бизнес среда не зависи от нас и ние не можем да окажем влияние на нея. Но ние можем да създадем, нали, правейки едно събитие, изложение, да създадем една платформа с максимално добри условия спрямо конюнктурата на съответния бранш и в страната, фирмите да проведат своите делови срещи, контакти да направят и да посредничим с каквото можем между тях. Много често чуждестранни фирми търсят връзка и с българските браншови организации, които в повечето случаи са и наши партньори при организацията на изложенията и те им съдействат пък за правилните контакти във фирмата от съответния бранш. Или когато търсиме чуждестранни търговци да ги поканим тук, това е една ниша, която последните години работиме активно и се опитваме да лобираме пред държавни институции. Много по-ефективно е, вместо да водиш български фирми, производители навън по изложение да търсят пазари, да поканиш чуждестранни търговци в България да дойдат и да видят българската продукция. И когато имаш едно изложение, на което участват 200, 300 или 400 български производители от даден бранш, то тогава е интересно и за чуждестранния купувач. И ние работихме в тази насока да поканим бизнес делегации с търговци, които да могат в пряко договаряне с български производители да направят контакти по време на изложението. Над 80 чуждестранни фирми ще присъстват, като колективни участия ще има от Италия, Аржентина, Австрия, Южна Африка и от повечето европейски държави. За първи път ще имаме колективно участие от Португалия, което е от един браншови съюз. Ще представи 9 португалски фирми, а в самия съюз членуват над 140 компании от хранително-вкусовата промишленост. Нови участници имаме, освен Португалия, от Белгия и Иран. За първи път, покрай падането на санкциите с Иран, искам да обърна внимание, имахме за страшно много сектори интерес от ирански институции да правят бизнес с български фирми, както ирански фирми да дойдат на тук, така и
български да отидат към Иран и се надявам това да е един интересен пазар, който е над 80 милиона души. В същото време над 180 иновации ще бъдат представени на най-голямото събитие за хранително-вкусовата промишленост, основно в технологичната сфера – машини и оборудване. Сред интересните продукти ще са висококачествено българско говеждо месо, зряло в специални камери, хляб от грахово брашно, лешникова тахан халва. Част от съпътстващата програма са редица конкурси, като за първи път ще се проведе за пица майстори, златен медал, кулинарното издание Gastronomics, бариста шампионат и безброй още изненади. Доказано е, че елисните торове играят съществена роля в технологията за отглеждане на културите. Хранейки растенията по най-добрия начин, ги предпазваме от стресови ситуации, повишаваме имунитета им, гарантираме бъдещото им добро развитие и увеличаваме добива. Именно листното хранене на растенията и ролята му при решаване на различни проблеми на полето бяха във фокуса на годишния обмен на опит, който проведе водеща у нас компания. Във форума се включиха нейни представители от различните клонове в Русия, Румъния, България и Германия. Този форум е много важен за нашата страна, както и за бъдещата работа на другите държави. Важен акцент е и промяната на климата. Условията, които са в момента в България, се очакват след 10 години в Германия. И изводите от опита, който събираме тук, можем да ги приложим в Германия. След като всеки вземе своите поуки от това, което научим тук, то резултатът ще е от най-голяма полза за крайния клиент – фермерите. На годишната работна среща участниците споделиха различни ситуации и решения с немски листни торове. Специален гост по темата за листното торене беше преподавателят в Аграрния университет в Пловдив, доктор Димитър Стойчев, който подчерта каква трябва да бъде ролята на добрия специалист. Да препоръча точния микроелемент в точната фенофаза, тъй като културите във всяка една фаза от своето развитие имат нужда от различни хранителни елементи и тя никога не е постоянна. В началните фази изискват повече органогенни елементи, в крайните фази елементи формиращи добив в качество, така че картината е твърде динамична, така че храненето на растението не е еднотипно, еднопосочно, просто е изключително динамичен процес, който трябва определено да се следи. Нуждите на културните растения най-точно могат да се определят с листни анализи, препоръчва доктор Стойчев. Тоест показват в момента, по времето на активната вегетация на растението, кой елемент точно е в недостиг и кога и как трябва да се внесе, за да може да протече нормалната му вегетация. По време на форума бяха обсъдени получените резултати с немските листни торове в различните държави при различни култури. Българският екип представи опити в валериана, пшеница, слънчоглед и оранжерийни зеленчуци. От румънска страна презентираха резултати в соя, култура с неограничен потенциал за добив до 4000 кг на хектар, както и при коноп, където основният проблем е слабата коренова система. Опитите от Русия бяха при пшеница, ечемик, царевица, захарно цвекло и картофи. Добрата новина е, че листното торене става все по-популярно сред земеделците. Все повече хора започват това нещо да го осъзнават и да разбират, че без листно хранене съвременните технологии, съвременните отглеждане на културите е невъзможно. Всяка година процентът на фермерите, приложили продукти, листни продукти, се увеличава. И то с сериозни темпове. Участниците от Германия презентираха най-новите листни торове, които ще предоставят на фермерите още по-модерни и надежни решения на проблемите в земеделските им производства. Страната ни става все по-привлекателна за инвеститорите. Това важи с пълна сила и за агросектора у нас. Какво привлича чуждестранните компании, ще разберете сега. Сериозните зърнопроизводители, независимо от наличието на субсидии или не, инвестират в обновяване на агропарка си. Те вече имат нов партньор в доставката на руски зърнокомбайни и силажокомбайни. Това стана възможно след подписване на договор за сътрудничество в Стара Загора. Българо-руското партньорство беше официално документирано, като двете страни си размениха символични подаръци. Макет на най-големия зърнокомбайн, излязъл от поточните линии в завода в Русия, и умален модел на римската врата в Стара Загора. Оценяйки значението на зърнокомбайна в земеделския парк на всеки зърнопроизводител, ние знаем, че това е
не може би, а наистина най-важната машина. В дадено стопанство ти може да имаш много трактори, ти може да имаш много инвентар, но обикновено комбайните са един, максимум два. И ако един от тях не работи, това, което се свършил през цялата една година, то приключва. Другия голям проблем е, че не можеш да идеш при колегата, при приятели, да му кажеш, бе, аз вземи ми помогни днеска, защото аз имам голям проблем, моя комбайн се чупи, защото той също жени в същата тази минута и в същия този час. Затова значението на зърнокомбайна е изключително важно. Ние обмисляхме дълго и внимателно това, което получихме като предложение, бяхме в заводите, видяхме за какво става въпрос, знаем отговорността, знаем, че това, което сме решили, е свързано, ще бъде свързано с много работа. Зърнокомбайните се произвеждат в Ростов на Дон. Вътре в завода видяхме организация, линии за асамблиране на машините от най-високо технологично ниво. Линии, които работят, ние бяхме впечатлени от това, което видяхме. Ние сме били на много места, виждали сме много производствени линии. Тези линии бяха наистина от най-високо ниво. Складовете за резервни части са буквално, мисля, че едно от най-добрите неща, които сме виждали до сега. Всичко е заредено. Така че видяхме организация, видяхме професионализъм, видяхме хора, които работят с желание. Видяхме изключително много млади хора, като започнем от производствената линия и свършим до кабинетите, където са хората, които трябва да до развоя и до кабинетите, където са хората, които трябва да работят. Това са млади хора, изучавани и възпитавани в училища и университети. И това не може да ни ти вдъхва увереност за бъдещето. За нас е много важно да бъдем близо до земеделските производители, защото те обичат вниманието. Те се нуждаят от качествен сервиз, оперативно обслужване с резервни части. Нашите партньори са способни да обезпечат всяка една неприятна ситуация в срокове на всеки фермер, да стигнат до него за много кратко време. За производителите със сравнително по-малки стопанства са подходящи зърнокомбайни от 170 конски сили. Реално днес в България фермерите, обработващи от 500 до 1000 декара земя, не разполагат със зърнокомбайни. От следващата година такава възможност ще им бъде дадена. Мощности от 330 конски сили пък ще са съвместими със средни по размери стопанства. Под капака на този зърнокомбайн са съсредоточени 380 конски сили. Двубарабанна машина, като първия барабан е с диаметър 800 мм, което го прави с много голям капацитет за прибиране на продукцията. Машината е изключително комфортна, изключително удобна за фермера за каране и с много голям капацитет на прибиране на продукцията, между 300 и 350 тона на ден при 10 часов работен ден. А на едно от големите изложения за агротехника в Хановер ще бъде показан зърнокомбайн 550 конски сили мощност, с роторен барабан, който се върти в едната посока, и контрабарабан, който се върти в обратна посока. Дори при по-малък обем на маса има добро увършаване. Решение за управление на риска, което ще помогне на фермерите да защитят своя добив при производството на царевица. Доказано, 80% от лошите резултати се дължат на засушаването. Затова селекционерите предлагат нова концепция хибриди, устойчиви на неблагоприятните климатични условия. Земеделските стопани считат водния стрес за основен, многофакторен проблем, а генетиката за негово дългоочаквано решение, макар и не единственото. За да намери точната рецепта за разрешаване на проблема със сушата, а също и да обедини водещите решения в тази насока, френска компания предлага на фермерите комплексен подход за управление на засушаванията, който обединява генетиката с основните рискови фактори чрез предварителна оценка на състоянието на локалните условия на отглеждане на културата царевица. Това са климатични особености, вид на почвата, агрономически практики, сеитба, оборот, оран, дата на сеитба и торене. В крайна сметка идеята е да се намери решение, което да работи максимално ефективно,
дори при променливи фактори в земеделието. За постигането на тази количествена и качествена оценка на риска, ние разработихме официален изчислителен метод, софтуер, който може да се използва по време на среща с фермера. В зависимост от получените резултати от софтуерните изчисления, се препоръчва най-подходящата за отглеждане царевица за специфичните условия на всяко едно отделно поле, като се правят конкретни препоръки на агротехническо ниво, като всичко това е с цел да се минимизира риска в максимална степен. Този многофакторен подход позволява на земеделския стопанин да защити по най-добрия начин потенциала за добив на растенията при трудни условия, тъй като използва френски хибриди, които са толерантни на засушаване, най-добре адаптирани за съответната област, но също така и най-добрите агрономически практики. При условия на суша добивът, получен от тези иновативни хибриди в комбинация с препоръките на специалистите, може да се увеличи значително в сравнение с класическия подход на земеделие. В резултат на много усилия е разработен специален метод, който позволява да се оцени толерантността към засушаване на тези царевични продукти, като през юни 2015 година този метод получава международен патент. Как работи този метод за оценка на толерантността на хибридите? Във всеки опитен участък е необходимо първо да се опише естеството, периода и интензивността на водния стрес, за да се оцени толерантността на хибрида. Тензиометри и сензори, които постоянно следят климатичните условия, са поставени на повече от 100 различни локации в Европа и представляват информация за равнището на ежедневния стрес върху всеки отделен опитен участък. Индексът на стрес, коригиран според степента на ранозрелостта на хибридите, се изчислява като се отчита водния стрес на почвата и въздуха, както и топлинния стрес, нанесен върху културата по време на най-чувствителните периоди на развитие на царевицата, по време на цъфтеж и наливане на зърното. Добивите се измерват отделно за всеки хибрид, за всяко поле. Неразделна част от проекта е хибридите, с които тази технология работи. Тоест, освен това, че може фермерите да се възползват от конкретните препоръки на нашата програма, свързани с агротехниката, свързани с сроковете на сеитба, свързани с конкретните особености на конкретното поле и през това да причупят като цяло технологията си и начина на това как отглежда царевица, ние им предоставяме и продуктови решения в лицето на към момента 3 хибрида, като сме се постарали тези 3 хибрида да бъдат в най-важните групи по ранозрелост, отглеждани в България. Цялата линия френски хибриди се характеризират с доста добра толерантност по отношение на температурния и водния стрес. Но с новата технология надграждаме още едно ниво върху това, което в момента имахме, подчерта господин Бонев. Често вие се колебаете, когато започнете сеитбата на вашата царевица, за да успеете да избегнете ранното засушаване. Как може да ни помогне иновативната технология? Успява да оцени прецизно особеностите на вашето поле и да ви даде най-добрите препоръки за него. Както всички знаем, сроковете на сеитба са едни от най-важните условия, за да успеем да минимизираме риска от засушаване. Съвременното земеделие изисква промяна на мисленето, използването на междинни култури, обосновано торене, минимизиране на обработките и множество други мероприятия. Всичко това дава сериозно предимство в борбата с засушаването и климатичния стрес. Чрез конкретни препоръки технологията прави така, че фермерите да използват по най-добрия начин особеностите на своите полета, като в комбинация се предлагат и се прилагат най-подходящите земеделски практики. Разбира се, всичко това пречупено през избора на подходящия хибрид. За да използваме един хибрид успешно, неминуемо трябва да съблюдаваме неговата ранозрелост и съответното поле, на което искаме да го поставим. Само тогава можем да си гарантираме добрите крайни резултати. В България, страна, която е част от Причерноморския басейн, част от Югоизточна Европа, това е особено важно, тъй като успявайки да избегнем рисковете от засушаване по време на цъфтеж и наливане на зърното,
е от изключително значение за постигане на добрите крайни резултати. При нашите условия 50 единици фао в повечето случаи значително могат да понижат стреса по време на критичните фенофази при културата царевица. Смилянският фасул е по-правилното название, а не смилянски боб. Това уточниха организаторите на таз годишния конкурс на традиционния смилянски фасул, който днес ще срещне силите на участниците в три конкурса. Какво ли не може да се направи от едрите зърна на смилянския фасул? Сгради, часовникова кула, домейн. Паната, облепени с бобени зърна, чакат реда си в таз годишното издание на традиционния фестивал на смилянския фасул в специална зала в читалището село Смилян. Традицията на производството е от векове и е зависима най-вече от специфичната въздушна влажност край река Арда в Родопите. Факт, който проваля многобройните имитатори. Напрежението расте преди днешното изложение, а заявените участия сериозно разширяват кръга на демонстратори от цялата страна. Конкурсите са три. Сред тях за най-добър производител с най-красиво аранжиран щанд и за най-сполучливо пано с смилянски фасул. Кметът е поканил за таз годишното издание на фестивала и президента на републиката. Какво прави смилянския фасул неподражаем в технологията на биологичното отглеждане, уточнява преди откриването Илия Годев, координатор на фестивала и секретар на читалището в село Смилян. Това, което също е особено, специфичният си вкус, той дължи и на микроклиматичните условия и на специфичния начин на отглеждане. Технологията е комбинирана, отглежда се симбиозно с други ниско растящи култури. Защо? Защото дори да посадите повече от два реда фасул един до друг, всъщност пълно пододаване ще ви дадат само външните два реда, тъй като тяхната листна маса в периода на цъфтеж ще задуши цвета на вътрешните и те ще направят завръз само в високата си част. Защо смилянския фасул не търпи механична обработка и как това определя вкуса? Също така трябва да отбележим, че на практика ние казваме, че фасулът е подлежен в тази част на планината, е на практика 95% биологично производство. Защо? По няколко причини. Първо, единствената механизирана обработка, която е възможна, това е дълбоката предсеитбена оран, независимо дали е есенна угър или е пролетно оране предсеитбено. Агрофорум провери докъде стигна идеята на село Смилян за Гинес от 2006 година за най-голям рой уникални участници, които ще залепят своята половинка бобено зърно върху паното с чановете. Остава да се покрие горната част на пейзажа, а със своето бобено зърно, залепено само часове преди откриването на фестивала, AgroTV стана 16704-я участник. Нашият глас се чува. Нашето мнение е ценено. Най-големите световни компании за производство на агротехника са наши домакини. Ние сме Агрокомпас. Списанието, което представлява България в престижния конкурс «Трактор на годината». Кои са най-новите трактори на световния пазар? С какво те са достойни да бъдат носители на призове? Всичко това ще намерите на страниците на Агрокомпас. Списанието – член на журито на конкурса «Трактор на годината». 90 години в над 90 страни по света Пионер доставя на фермерите най-качествените семена и технологии. Вече 22 години сме на българския пазар. От всеки трети декар царевица в България, два са с царевичните хибриди на Пионер. Сега само от Пионер Оптимум Аквамакс, царевични хибриди за високи добиви и печалба. От всеки втори декар слънчоглед, повече от един от тях е Пионер. Пионер Протектор – слънчогледови хибриди за рекордно високи добиви и максимална сигурност.
Ние сме HL Top Mix, партньорът за професионално фермерство. Ние знаем какво е важно за вашето стопанство и нашата цел е да ви го предоставим. Експертите ни изготвят индивидуални концепции за хранене на високопродуктивни животни. Реагираме бързо и навреме на нуждите в стопанството. Поддържаме постоянно високо качество на продуктите и услугите. HL Top Mix е довереният партньор на българските животновъди. Технологии, които впечатляват. Иновации, които вдъхновяват. Храната, която е част от нас и тези, които я създават. Изложенията, които предизвикват бизнеса за повече. 8-11 ноември. Интер Експо Център. За вашите есенни грижи в житни култури изберете продуктите на Arista Life Science. Защитете семената от болести с Vitavax Royal в пшеница, Rancona 15ME в пшеница и ячемик и Rancona E-Mix в ячемик. Системният вегетационен хербицид Клиофар 600 СЛ ще ви избави от упоритите широколистни плевели. А с инсектицида Citrin Max ще имате пълен контрол над всички неприятели. И това не е всичко. Надградете резултатите си с листните торове и биостимулатори на Ариста, Тонивит, Сиаптон и Руут. За супер ефект при третиране, разчитайте на супер омокрителя Силвет и pH регулатора на разтвори Хиксчейндж. Защото работещите идеи, както и успехите, идват с Ариста Life Science. Къде получават най-високите добиви? Какви са предимствата на последното поколение машини? Как работят най-успешните фермери на България? Вижте ги, срещнете се с тях, директно на полето, само в видеоновините на интернет-портала AgroBG. Благодаря ви, че бяхте с нас. Очакваме ви отново през следващата седмица. До скоро!